Здравейте, скъпи приятели! Чудили ли сте се как хората печелят пари от интернет? А искали ли се някога и вие да започнете да печелите онлайн? Защо не? Създаването на собствен бизнес онлайн днес е толкова лесно и достъпно за всеки един от вас, благодарение на нашето единствено по рода си онлайн видеообучение. Кои сме ние? Ние сме екип от млади и успешни онлайн предприемачи, които с годините помогнахме на стотици наши клиенти да сбъднат мечтите си и да подобрят знанията и стратегиите си. Нашият екип се разраства със всеки изминал ден и обхващаме огромна част от интернет пространството. Изучаваме всеки един модел на работа много внимателно и прецизно и всеки ден обогатяваме нашите умения и знания в различните сфери, които днес предоставяме на вас. Ние сме сигурни, че нашето обучение ще ви помогне да изградите свой собствен бизнес с минимални усилия. Единственото, което е нужно, е да вярвате, че можете и вие да успеете, а останалото ще го намерите в нашите уроци. Какво ще научите от нашето видео обучение? Знаете ли, че създаването на собствен сайт или онлайн магазин би ви струвало стотици, дори хиляди левове, ако нямате нужните познания по програмиране? Вече не. Благодарение на нашите видео уроци ще можете да създадете сайта или магазина, който искате съвсем сами, без да давате нито един лев на програмисти и фирми за създаването му. Благодарение на уроците ни стъпка по стъпка, вие ще се научите как да създадете сами сайта, който искате и как да работите с него, спестявайки ужасно много време и пари. Знаете ли, че днес всеки втори човек работи в социалните мрежи и изкарва много пари от това? Благодарение на социалната мрежа Facebook, милиони хора по цял свят печелят пари през свободното си време, а някои дори използват социалната мрежа като официалната си работа и работят на пълен работен ден. Много хора не вярват, че могат да изкарват пари. И това е главният им проблем. Те просто са се предали и не виждат нищо, дори да им вади очите. Ние ще ви помогнем да изградите правилното мислене, да разберете тънкостите и възможностите, от които и вие можете да се възползвате и да започнете да изкарвате пари. Чрез Facebook можете да увеличите трафика си, клиентите си и да умножите многократно досегашните си приходи по стотици различни начини. Ще ви научим как да работите с Facebook, как да създавате професионални Facebook страници и как да привличате повече фенове и повече клиенти. Трябва да имате на предвид, че какъвто и бизнес да притежавате, колкото и добри да сте в това, което правите, едно от най-важните неща е да оптимизирате добре продукта си, за да бъде намиран по-лесно от потенциалните ви клиенти. Трябва да имате добра маркетингова стратегия и добри познания. А ако ги нямате, то тогава трябва да си приготвите хиляди левове месечно за добра SEO оптимизация и за добър маркетингов експерт. Най-доброто решение е сами да се научите как да изпипате максимално правилно вашите стратегии и как да изградите плановете за успешния бизнес. Ние ще ви помогнем с това. Ще ви научим какво е вътрешна и външна оптимизация, как всички да научат за вас и да ви видят, кои са най-често срещаните грешки в онлайн бизнеса и как да се предпазите от тях, 11 начина да се здобиете с повече трафик на сайта или продукта си, как да увеличите максимално продажбите си, как и какво да продавате и много други. И най-важната част, особено за начинаещите, е изграждането на основите в онлайн бизнеса. Какви са интернет бизнес моделите? Как трябва да мислим, за да бъдем успешни? Най-добрите бизнес идеи и примери, които можете и вие да изпробвате, как да инвестирате правилно, как можете да продавате без да влагате нито стотинка чрез дропшипинг от Amazon и eBay, какво е дропшипинг и как работи, какво е афилиейт и как работи и много други. Нашите години опит ще ви помогнат за отрицателно време да стартирате и развиете свой собствен бизнес успешно, без да е нужно да изпитате болката от провала.
без да отделяте години в лутане и търсене на правилната форма за успех и ще спестите хиляди левове, които иначе бихте пиляли на празно. Не губете повече време, а се възползвайте от нашето видео обучение сега и станете финансово независими и сбъднете мечтите си. Всеки казва, че всичко го има в интернет, че прочитайки 2 статии в някой сайт или преглеждайки някой урок, който е предоставен безплатно, всеки си мисли, че от това ще се научи как да бъде успешен, ще се научи как да изгради свой бизнес или ще научи всичко, което би му било нужно, за да работи каквото и да е било. Но изобщо не е така. Замислете се. Наистина има доста неща в интернет, полезни, или слухове от трети лица, как един бизнес бил успешен. Но това по какъв начин ще ви помогне и вие да успеете? Кой ще предостави методите си безплатно? Или кой би искал да има конкуренция? Ако вие откриете някакъв начин, от който да изкарвате пари, нали се сещате, че като го предоставите на още 10 човека по този начин, вие разделяте приходите си с тях? Дори да имаше всичко, което ви трябва, знаете ли как и къде да го намерите? Знаете ли какво изобщо да търсите? А колко ли ще ви струва да го получите? Ние решихме да спестим точно това на нашите клиенти. Решихме да им спестим времето и парите и да им дадем един добър старт. Смело можем да твърдим, че с нашите уроци, които можете да прегледате и усвоите само за няколко дни, ние ще ви изстреляме поне с 1 година напред и повече. Внимателно сме подбрали всяка една важна част от пъзела и сме го подредили така, че да може всеки човек да го разбере и да знае какво всъщност представлява. Ние не можем да ви обещаем, че всеки от вас ще стане милионер или милиардер. Не можем да ви обещаем, че за 2 дни ще постигнете 20 години резултат, но можем да ви гарантираме, че ще ви спестим много безсънни нощи, които ние сме прекарали в търсене на правилната форма за успех. Ще ви отворим очите къде има шанс за успех, как можете да се доберете до него и как да се научите да сговаряте своя пъзел на успеха. До момента предлагаме близо 40 видео урока, които няма как да видите на куп никъде другаде. А колко ще ви струва това? Стотинки. Нашата цел не е да станем богати, продавайки на определени хора. Нашата цел е абсолютно всеки един от вас да може да си позволи обучението ни. Абсолютно всеки един от вас получава шанс, който смятаме, че не е за изпускане. Оставяме ви сами да прецените кое е важно за вас и дали имате нужда от нашите уроци. След закупуване на нашето обучение, ние не се разделяме. Напротив, всеки от вас ще може да следи безплатно всички наши нови уроци, които ще предоставяме за бъдеще. Ще можете да получавате още информация безплатно на сайта ни, във Facebook групата ни, във Facebook страницата ни и дори на лични съобщения по Skype или имейл. Всеки има възможността да стане член на нашата частна скрита група във Facebook, в която ще присъстват само наши клиенти, които ще могат също да ви помагат и да разменяте опита си с тях. Ако имате други въпроси и трудности в процеса на работа, ще можете да получавате ежедневна безплатна консултация от нас и нашия екип. И въпреки всичко, ако почувствате, че уроците ни не са били полезни, в рамките на 7 дни ви даваме възможността да си поискате сумата обратно, след което ще ви я възстановим до стотинка и ще се разделим с усмивки. Достатъчно честно ли е това? Ние сме тук 7 дни в седмицата, 24 часа в денонощието. Тук сме и работим. Заповядайте да станете част от нашата общност и да успеем заедно. Благодарим ви за доверието.